Здравейте, приятели! Аз съм Вики и в днешното видео съм с Маринка. Здравейте! Моята приятелка. И в днешното видео ще направим Видове ученици в грипна ваканция. Да. Ще има 6 вида. 3 мен, 3 от мен. Да, и 3 от мен. И така, нека да започваме. Мамо, Да? нали утре сме на училище? Не, миличка, имате още 2 седмици почивка. Стига де, сериозно ли? Да. Миличка, хайде започвай да си пишеш домашните и да учиш уроците си. Мамо, само още 5 минути. Миличка, добре ли си вече? Не, мамо, ще ми донесеш ли чай? Да, разбира се. Заповядай, мамо. Мерси, мамо. Прекрасен. Миличка, как си? Не съм много добре. Чай искаш ли? Да, може. Сега ще ти дам чашка. Добре. Яде чайчето. Сега само донеса меда. Добре. Да. Ето ти, миличка, и меда. Благодаря, мамо. Хайде, ставай, миличка. Още малко. Стига, ставай. Трябва да ставаш. Добре, 2 минути. Добре, но да си станала. Трябва да оправя. Бързо! Успях. И хора, това беше всичко от нас. Надяваме се видеото да ви е харесало. Ако е било така, дайте лайк и се абонирайте на канала ми. И напишете още идеи за видеа. Долу в коментарите. В събота днес ще кача 2 клип. А в събота, т.е. утре, ще кача още един клип заедно с Маринка. Не се знае дали ще има влог, но най-вероятно ще се потрудим. Да. Чао, чао! Чао!